I see what you did there, Need for Speed. Скама зна игра такава. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Днес съм тук с този Nissan или Datsun 240Z. Това е един специален автомобил, който е легенда сред JDM ентусиастите, тъй като той е сравнително лек, с задно предаване и има място под капака, много място, където може да сложи общо взето абсолютно всеки двигател. Но днес ще разгледаме всички подобрения по него, визуални и перформанс. Както традицията повелява, ще започнем от бодикитовете и нека видим какво имаме тук. Бум! Започваме с Liberty Walk бодикита, който ни дава тези една идея по-широки калници и една идея по-снижено купе, което не изглежда зле. Но имаме и доста други неща. Имаме Shark Nose, Shark предницата, която изглежда невероятно. И както виждате, нямаме стъкла над самите фарове. Имаме и Stock Nose Retro, което всъщност е състезателния вариант. Както виждате, имаме и охладител на масло на самата предница. И това може би е бодикита, който ще използвам аз днес. Имаме и Hot Wheels вариант, който... няма как да сложа. Просто не, няма начин. Нека видим какви капаци имаме. Имаме капак на Liberty Walk, имаме и още някакъв стрит капак, който не изглежда зле, но за съжаление в тази конфигурация тази кола няма никакви сплитъри, но има остри работи отстрани, така че тук може да кълцаме крайница с именно тези неща, които са супер малки, между другото, тези канарди. Но пък имаме доста от тях, имаме 4 разновидности, което е найс. И след това ще се предвижим към предните калници, за да видим какво има тук. Имаме карбонови калници, които не изглеждат зле. И нямаме кой знае какви други подобрения, имаме същите задни калници, които са карбонови и една идея по-раздути. И естествено имаме огледала, които на тази кола от фабриката са на самите калници. Това е нещо, което свързваме с класическите JDM коли. И... сериозно. Какво се е случило на тези огледала? Изглежда, че някой пиян се е опитал да сложи огледала от E46-ца купе на това нещо и се е опитал да ги сгъне и да ги завари едновременно. Не знае какво е това, но е адски грозно и за нищо не се отаня го сложа. Но имаме някакво вида, всъщност имаме само един вид огледала на калниците. Даваме $270 за горе-долу абсолютно същото нещо, само че с две болчета повече. Нямаме кой знае какви неща по задницата на самия автомобил. Имаме дифузиори, естествено, и имаме тези гигантски чини, маси и плотове за хранене под самата кола. Като често казваме, то не изглежда зле. И имаме ауспух, който сега ще разгледаме какви опции имаме тук. По някаква причина повечето ауспухи са разтрикнати и това не е тринчов накрайник. Това не ми прилича изобщо на тринчов накрайник. В смисъл диаметъра е доста по-малък от тринча, но... имаме някакво избора и оу, имаме босозуко трава, която не изглежда зле. Мисля, че покрихме почти всички опции, о не, за малко да забравя. Гигантски пейки! Изглеждат малко странно на тази кола и защото на всички такива по-хетчбек завършващи коли, гигантските пейки изглеждат малко странно. На тези коли им подхожда един хубав трънклит, като ето този. Бум! Вече имаме бодикит. И вижте просто колко яка изглежда тази предница с този охладител на маслото. И първото нещо, което ще направим е да снижим самата кола, да изкараме предните и задните гуми настрани. Ето така. И вече имаме нещо много, много интересно. Както виждате, тази кола изглежда по коренно различен начин и... оу майко, мила! Смисъл! Ето това исках да видя отзад. Смисъл, да, това е доста променена задница и много, много добре изглеждаща задница. Особено с тази плоча около самите ауспуси, това изглежда наистина като състезателна кола, което всъщност е. Тази кола с този бодикит е състезателна кола. И знаете ли какво подхожда на една състезателна кола? Един грамаден дифузиор. Всъщност, нека сложим ето този. Бум! Първият дифузиор без средните работи. Вече имаме грамаден дифузиор, имаме гигантски ауспуси. Знаете ли какво не е състезателно под тази кола? Джантите. Да, тези адски грозни джанти, които в момента ще заместим с нещо. Те мислих си за тези 1552s, които не изглеждат зле на тази кола и ме е интересно всъщност. Нека ги сложим, нека видим как изглеждат тези джанти.
Те са почти като джантите на Ferrari F40, но нека видим как изглеждат на тази кола. Оу, шит! Това нещо изглежда добре. Това нещо определено изглежда доста добре. Вау! Но сега искам да сменя цвета, тъй като това бордо не отива на тази кола, въпреки че не точно бордо, по-скоро нещо вино тинто. Това е по-скоро вино тинто цвят, който не отива на тази кола, и ще сложим един бял матов сатинен цвят. Бум! Просто е така. Та, бял Datsun. Колко яко изглежда това. И знаете ли какво ще изглежда още по-яко на този Datsun? Точно така, едни надписани гуми. Кои гуми да сложим? Toyo Proxita или... Hankook-овете също не са лоши. Знаете ли какво? Hankook all the way! Бум! И сега, друго нещо, което си мислех, е да намаля размера на задните джанти, което... нека не го правим. Нека не го правим, не изглежда чак толкова добре. И тази кола изглежда много, много яко. Окей, дами и господа, направих някои промени по колата. Та снижих я на стейдж 1 с мята, глича и така изглежда тя. Смятам, че изглежда изключително добре. Добавих също така този дизайн, който преправих. Днес това нещо промених почти всеки цвят по него, изключение на бялото. И просто тази кола започна да ми харесва изключително много. И сега, нещо, което искам да променя всъщност са спирачките. Тъй като, виждате, тук буквално не се виждат. И ще започна от калиперите. Рестрикнати. Това може да е от джантите всъщност. О боже, вижте какво пише там. Restricted by drum brake, brake discs. Това значи, че имаме барабанни спирачки отпред и отзад. И това било спортна кола. Добре, трябва да направим нещо по въпроса. Предполагам, ако променя самите дискове. Това е drum brake. Окей, ако променя самите дискове. О да, може да променя самите дискове. Ще може да променим и това. И самите спирачни апарати. Надявам се. О да, можем. Супер. Това значи, че ще сложим едни брембоси, примерно кои. Ето тези. Тези брембота слагаме. Също ще направим и отзад. Йора, вече имаме спирачки. Та, това... Това е една наистина добре изглеждаща кола, между другото. Честно казано, много, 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 много започна ми харесва. И може и да я запази, ако се представя добре. Но просто това нещо има толкова много опции за подобрение по него. Може да се направи по толкова различни начини. И това обичам на по-старите коли в тази игра. Имаме толкова много неща, които може да направим по наш вкус. Например, ако забелязате тук, промених самите огледала. Добавих тези най-де по-скъпите, защото вижте, те имат дупки, две дупки, за да улекотят цялата конструкция и всичко е просто толкова яко. Нямам търпение да започнем най-после с перформанс апгрейдите. Ле-ле-ле-ле, 151 коня, максимална скорост от 209 км в час и ускорение от 0 до 100 за 8,7 секунди. А нека просто не гледаме четвърт милята, защото тя е трагична. Но, нека променим това. Окей, остана ни само да добавим турбина или суперчарджер. И с първата турбина дигаме 732 конски сили, а ускорението ни от 0 до 100 става за 2,19 секунди. А сега, интересно ми е последните турбини. Окей, последния суперчарджер е no bueno. Но последните турбини не са никак лоши. 2,3 секунди 0 до 100, четвърт милята с 9 секунди кръгло, 8,8 секунди четвърт миля с 275 км в час. Добре, това е бързо. Това е бърза четвърт миля. Но нещо друго, между другото, което би трябвало да имам. Ето тук, ако погледнем, имаме турбина. Безплатна турбина. Нека си я присвоим за тази кола. Окей, една последна корекция. Добавих е този гигантски спойлер, тази гигантска пейка на нашото 240Z. И това е с цел да променим ето това. Трябва да добавим малко downforce ето тук. Искам да добавя примерно ето толкова downforce, не прекалено много, но една идея. Защото
Направих един предварителен тест драйв и това нещо се парзаляше навсякъде. Окей, вече сме пред гаража и всъщност нека да чуем как звучи това 240Z. Аз понеже вече го чух, ще ви оставя да се насладите на това нещо, но естествено ще се дръпнем тук в тунела на невероятните звуци, тунела на симфонията. И между другото, ако го погледнем тук страни, това нещо е доста снижено, доста слемнато. И все пак имаме някакъв боди рол. Има съвсем леко прекляка, когато тръгнем да ланчваме или да спираме, но това е окей. Защото балансът на това нещо е сравнително добър. Но сега, ще замълча и ще ви оставя да се насладите на звука на този 240Z. Damn. Има нещо специално в този двигател. В смисъл, чуйте само прекъсвача. В смисъл, това е като launch control на 7000 оборота. И защо пък не? В смисъл, това е такъв ратрод. Просто нямам да ви, но изглежда уникално. Особено с тези фарове. Вижте фаровете. В смисъл, това е толкова различно, толкова уникално. И защото това е перфектното 240Z. Особено с този race inspired дизайн. С номер 71 на всякъде около него. Просто това е една наистина красива кола. И особено този oil cooler. В смисъл, това е единствено по рода си. Няма друго такова. Но сега, дами и господа, нека го покараме малко и да ви кажа моето обективно мнение за тази кола. Какво мисля за нея? Първо, това е една изключително добра дрифт кола. Ако искате да си направите дрифт кола за не много пари, това е нещото. Защото, всъщност, това е една от опциите. Има и други опции, които все още не сме покрили. Има една MX5. Просто вижте този дрифт, смисъл, това нещо е супер контролируемо. Особено когато добавихме малко downforce, това нещо стана прекрасно. Просто нямам думи. И понякога дори е твърде грипаво, но е изключително лесно за овладяване и просто една ръчна спирачка ни давайте този дрифт, който видяхте току-що. Смятам, че това е едно от по-добрите коли, особено за по-флат терен. Тъй като поиграхме с малко с окачването и не е точно перфектно балансирано на самото окачване. Може би трябва малко повече твърдост в самите поражения, отколкото свои баровете, за да нямаме това клякане, което ви показах преди малко. Но иначе колата се управлява страхотно и за не много пари, както казах, може да си направите една изключително добра дрифт кола. Просто обичам това нещо. Но, съжаление, то най-вероятно ще трябва да си отиде, тъй като тук затворихме доста пари. Особено с този full upgrade. Пари, които вече нямам, а пари, които искам да спестя за един от идните проекти. Аз съм ретард. Как ще се забия там? Следва един проект, който съм сигурен, че ще ви е изключително интересен, така че очаквайте го съвсем скоро време. Това беше много добър джук, просто как избегнах тази кола, за разлика от тази първа серия. Окей, лека удрах, но тук вече се лигаве, така че нека да намерим някое чики-чики състезание и да изпробваме дрифт характеристиките на това нещо. Мислех си да минем по нашия маршрут, ето тук, от това състезание, ето тук, до водната кола, но си казах, ей, защо да не изпробваме нещо ново. Ето тук долу в тази част на мапа имаме някои интересни дрифт състезания, които не сме минавали, тъй като тук имаме един голям проблем. Имаме един изключително голям проблем. А именно, че падаме през мапа. Изобщо в ето тази част тук, в не знае как се води това нещо, и Southport имаме изключително лоши бъгове. Нека просто го поставя така, имаме лоши бъгове. И бъгове, при които нашата кола пада през мапа, а това не е хубаво. И нека да си харесаме едно дрифт състезание. Всъщност, мернах едно клане, това push downstairs преди малко. И тук мисля, че има още едно хард състезание, нека го видим това. Окей, това е дрифт контест, jailbreak. Jailbreak, звучи интересно. В момента се намирам пред това дрифт състезание и току-що забелязах, че играта се е изчупила. Оп, малко покрай нас мина един Liberty Walk Challenger. Нещо изключително интересно, което те първо ще покрием. Оу, шит! Добре, това е дрифт контест, нали? Добре, скаме този завой, за да направя повече точки.
Добре, може би се прецаках малко, тъй като това беше изключително остър дрифт. Добре, откъде ми няма смисъл, не знае какво правя в момента, вау. Сериозно ли се прекарах да мина от тези там? Окей. Махай ми се от пътя, Ерхик седмицо. Оу, шит. Леко го убих малко аз, но това нещо дрифти доста добре. Дрифти доста добре и може би трябва да му помагам с нитро от време на време. Защото имаме прекалено много грип в задницата. Окей, тук е станала катастрофа с два картофа, леле. Миниван Галор. Коста там. Някакви миниванчета се бяха натрескали тежко в някои от тези дрифтачки. Тук между другото е AMG GTS. Изглежда доста интересно в този бял цвят, леле майко. Добре, може ли да блъскате коли? Особено този Skyline, той се блъсне в стената. И сега блъскай мен. Чудесно. Благодаря ти, Левис. Демет. Окей. Тук да направим така, да съберем малко точки. Опс. Това е хубав завой, това е хубав завой. Може би ми трябва малко по-голям градус. Леле. Тая патрулка откъде излезе? Нямам идея. Добре, отново тая RX седмица. Това е супер контролируема кола. Това 240Z. Това 240Z. Оу, шит, патрулката отиде. Беше тежко отнесена. Той има 60 000 точки. Оу, шит. Добре, нека се стегна. Това няма как да го изгубим. Особено с такава хубава дрифтачка. Сериозно ли? 77 000 точки. Това е... доста труден опонент. Или може би защото не се пързавам достатъчно. Ако бях махнал дрифт стабилити асиста, предполагам това нещо ще да е доста по-добре за дрифтене. Мазна полиция е това. Как се опитал да блъсне моето 240Z с камазни схеми. Окей, това е моя завой, Тук правя всичките точки, Мамка ми иска да съединя двата завоя в един доста голям дрифт. Но не стана. Бре, той ме вои с 4000 точки. Демет, това е труден опонент. Той е с GTR-а, нали? Левис. Окей, тук си наваксах. Остава ми малко. 20 секунди. Не, няма да ти дам да дрифтиш. Това е моето място. Моето първо място. Леле. Имам чувство, че загубих място тук. Не след този завой, някак просто. Няма как да загубим след този завой. Играта е моя. Една секунда. Първо място, нали? Да, първо място. Easy peasy, lemon squeezy, jailbreak. Скамас, плен скамас. Това 240Z е толкова хубава дрифт кола. Смисъл, няма си не представя, че с такива настройки може да направим нещо, което да дрифти. Между другото, стане ми интересно колко бързо всъщност е това 240Z. Тех, това е една изключително лека кола. Окей, опонента ни избяга. Отново. Но ми става интересно колко бързо е всъщност това 240Z. Така че нека го изпробваме сега, ще направим един перфектен бърнаут както следва. Ще го лънча някъде по средата, някъде между 5-6 хиляди оборота. Въпреки че тротал контрол на това нещо е доста труден. Окей. Направих един добър лънч. И... дейм, това нещо ускорява бързо. И пета предавка беше изключително къса. Добре, постоянно удрям прекъсвач, не мога да се свикна къде е точно прекъсвач на това нещо. 7000 оборота някъде. Леле майко, то се появи от нищото, така ще я да го блъсна. Осма скорост, 360 км в час, смисъл тогава ли бота малца ме? Напреки това, това е една изключително бърза кола. 28 секунди. Не е зле, честно казвам. Въпреки че направих добър ланч, може би ако не бях удрял чак толкова много прекъсвач, може да го смъкнем към 27 секунди. Знам ли, но това е най-сравнително бърза кола и то се усеща, защото това е най-изключително леко шаси. Особено с този Downforce. Но, нещо, което също така е добро и за прави пътища, нали? Може би едно Action Nitro на тази кола и някакво спринт състезание. Сериозно ли тук ще ме подгони полицията? Добре. Спри! Ще изплатя главата. $275. Окей? Махна се, нали? Окей, някога чакаме да се махне още малко и ще дрифтиме тук край самите контейнери. Ще направим един хубав скамаз. След да няма още полиция. И тук между другото е много хубаво място да се направи някаква джимхана. Съм сигурен, но... сериозно ли тук ще пак ме хвана, моля? Добре.
Демет, тая полиция е много скамазна, между другото. Полицията в Need for Speed е ужасна. Мисля, аз имам толкова мощна кола, че дори да натисна веднъж гъста, вече скачвам някъде към 80 км в час и видиме гоните за превишена скорост. Какъв е този скамаз? Окей, нека се махаме от тук. Нека се махаме от порта, въпреки че тук наистина ще стане много хубава джимхана. Добре, полицая дрифтиш и какво става тук, смисъл? Полицая дрифти, не ми остава да дрифти аз. Окей, seems legit, man. Добре, това между другото какво е? Това е карпарт? Това взимал ли съм го? Нека направим и така. Туинк! Decathlon Race Exhaust. Това ми изглежда доста скамазно. Това е прекрасна част. Видяхте ли лоутапа в този стълб? Бре, това беше доста повече от лоутап. Като това беше в реалния живот, ще я да остана с половин кола. Но! I see what you did there, Need for Speed. Скамазна игра такава. Между другото разбрай защо под някога става този глич и ми изчезва земята изпод краката. Това е когато се движим прекалено бързо, самата карта не може да смогне, което се случва много рядко. Но при мен е изключително често. Не знам как трябва да се оправи това нещо, никой няма подобен проблем. Ле. Това BMW беше съсипано. Даже не знам дали беше BMW това. Приличаше ми на 7 серия. Не, всъщност това е тройка. Единичка, моля, последно. Но, в крайна сметка, какво направихме днес? Днес направихме едно 240Z, което дрифти прекрасно. Вау, тапнах полицая. Окей, нека му дадем да фулем падата, за да фул енчаладас и да се измахваме от тези тук. Окей, това е задънена улица, това не ми харесва. Още полиция. Не, бе! Радвам се, че между другото изобщо не ми обърна внимание този полицай. Той беше толкова средоточен върху другите, че просто забрави за мен. Това е то. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015. Като ви е харесал, знаете какво направите, поставете по един лайк, знаете колко много ми помага това също така. Не забравяйте да се абонирате. И с вас ще се видим в следващия епизод. Чао!